Добър вечер на 18 март неделя. Вие сте с новините на телевизия Европа. Аз съм Ангел Бончев. Точно в 22 часа. Започваме с акцентите. Очаквано Владимир Путин печели четвърти мандат като президент на Русия. Ураганен вятър събори покриви във Враца и остави няколко селища в страната без ток. Възможно ли е тежките раници в училище да изчезнат и те да бъдат заменени с електронни учебници? За всичко това ви разказваме след малко в новините. Владимир Путин спечели четвърти мандат като президент на Русия, така той ще остане начело на Руската федерация и през следващите 6 години. Данните на Централната избирателна комисия показват, че след обработката на 40% от бюлетините Путин получава 74,22%. Другите кандидати на второ място се нарежда кандидатът на Комунистическата партия Павел Грудинин, който получава 14,03%. Националистът Владимир Жириновски е трети с 6,51%. Ксения Собчак се класира четвърта с 1,40%. Никой от останалите четирима кандидати не е преминал 1%. 59,5% е избирателната активност към 19 часа московско време. Централната избирателна комисия обяви, че не е получавала данни за сериозни нарушения. Според екзит половете на Руския център за изучаване на общественото мнение, Путин е получил 73,9% от гласовете. Резултатите на фонд Обществено мнение дават дори по-голяма победа на досегашния президент 77%, а тези на Националния обществен мониторинг 72%. По всичко изглежда, че Путин ще получи най-високия си резултат на президентски вот. През 2000-та година той имаше 52,94% от гласовете, през 2004-та 71,3%, а през 2012-та 63,6%. Според руската конституция Путин няма да има право да се кандидатира за трети 6-годишен мандат през 2024-та година. Вотът бе наблюдаван от близо 1500 представители на над 80 държави. Путин се кандидатира на тези избори именно с лозунга «Силен президент, силна Русия». Междувременно на манежния площад в Москва се провежда митинг-концерт по случай годишнината от присъединяването на Крим към Русия. Хората се събраха, за да покажат подкрепата си за решението, взето преди 4 години от ръководството на страната. По този начин на практика хората заявиха и подкрепата си за Владимир Путин. Междувременно концертът в руската столица с празнична програма продължава. Здесь у нас туманы и дожди, здесь у нас холодные рассветы, здесь на неизведанном пути. При изключително висока активност преминаха изборите за президент на Русия. У нас гласуването се проведе, обаче без избирателни списъци, съобщи за телевизия Европа наблюдател на един от кандидатите за президент Ксения Собчак. Гласуването ставаше с паспорта, имената се попълваха в списъци, което създаваше и възможност за гласуване на няколко места. Близо 25 000 са руснаците, които живеят в България и имат право на глас. Изборни секции имаше в София, Пловдив, Варна и Русе. Въпреки дъждовния ден, опашка от желаещи да упражнят правото си на глас в руското посолство в София. На въпрос «Кой е вашия фаворит?» Болшинството отговаряха Владимир Путин. Изборният ден в руското посолство в София започна в 8 сутринта. Хората чакаха търпеливо реда си, докато стигнат до избирателните урни. И се снимаха за спомен от този исторически според тях ден. Денят на четвъртата победа на Владимир Путин, в която никой не се съмнява. Нито скандалът Скрипал, нито отношението на Запада разклаща доверието към лидера. За кога гласувахте, ако не е тайна? За Путина. Естествено, за кого? Защо за него? А за кого? От добро, добро не търсят. Добро ли е Путин за Русия? Разбира се, разбира се. Ако не е Путин, нямаше да има Русия вече. Защо така мислите? Какво щеше да се случи с Русия? Вие, ако знаете какво беше от 90-та година, от 90-та до 2000-та, то бандити се управляваха Русия. А сега е всичко и наред.
Сега Русия е в много сложно положение. Обвинена е в скандала Скрипал. Путин управят скандал с Скрипал. Това просто акция. Кой ще бъде следващия президент на Русия? Путин. Я не съмняваюсь. Всички искат. Той, кого не попытаешь, всички искат. И вие ли искате Путин? Да, да. За какво гласувате? Каква да бъде Русия? Чтобы была сильная, стабильная и успешная во всем. Цяла та ситуация в света няма да влияе на резултаты на избори и на мнение на русских граждане. И активность так, как то вы можете да видите, е висока, и хора идват, имаме и наблюдатели тук от други кандидати. Александър Оболонник е наблюдател на един от кандидатите за президент, единствената жена в надпреварата Ксения Собчак. Той казва, че изборите в чужбина, включително и у нас, се провеждат без избирателни списъци. Никой не знае кой гласува. И един човек може да гласува на различни участки. В различни градове? Да, да. В посолството се готвят и да отпразнуват победата на новия стар президент. Разбира се, с руска водка и деликатеси. И руският посланник у нас Анатолий Макаров упражни правото си на глас днес преди обед в София за първи път специално за телевизия Европа. Макаров коментира и скандала с руския патриарх у нас при визитата му на 3 март. Според негово превъзходителство, главата на Руската православна църква изразил своя позиция, което е съвсем нормално. Макаров определи визитата на руския патриарх като изключително важна за развитието на отношенията между България и Русия. В София Анатолий Макаров, посланникът на Русия у нас, също гласува на изборите за президент. Той не разкри кой е неговият фаворит. Гласувам за стабилна, просперираща Русия, както и за нашите отношения между България и Русия, които винаги са били братски, топли, перспективни. За първи път посланник Макаров коментира и скандала около посещението на руския патриарх у нас, който назидаваше Румен Радев, че България признава ролята и на други националности, участвали в руско-турската война. Нямаше никакъв скандал. Патриархът имаше право, той изрази своята позиция. Вашият президент също изложи позицията си. Това е нормално. Смятам, че посещението на патриарха беше много важно и беше сериозен пробив в нашите двустранни отношения. Много се радвам на това посещение. Дай Боже на повече такива визити и нашите отношения да получат нов тласък. Макаров изрази надежда за скорошна визита на руски президент в България, тъй като последното посещение на руски държавен глава у нас е било преди 10 години. Великобритания има доказателства, че Русия е съхранявала отровата Новичок на острова през последните 10 години. Това заяви в интервю за BBC външният министър Борис Джонсън. Вижте какво каза още първият дипломат на Лондон. Освен това, Сергей Скрипал и дъщеря му Юлия все още се намират в болница в критично състояние. Великобритания има доказателства за работата в Русия върху създаването на нервно-паралитичното вещество Новичок. Това заяви в неделя в интервю за BBC министърът на външните работи на Обединеното кралство Борис Джонсън. Като слушаме как Русия отговаря на обвиненията, начинът по който руският посланик в Европейския съюз сатирично заяви, че британски агенти са отговорни за деянието. Това не е отговор на страна, която е невинна. Това не е отговор на страна, която наистина иска да стигне до дъното на нещата. Според Джонсън, съхраняването на забранено химическо оръжие, каквото безспорно е веществото, очевидно е правено с цел евентуалното му използване. Имаме доказателства, че през последните 10 години Русия не само е проучвала доставките на нервно-паралитични вещества с цел убийства, но също така е създавала и съхранявала Новичок. По-рано Москва обвини Чехия, Словакия, Швеция и Великобритания, че са разработвали веществото Новичок. От тези страни веднага бяха направени официални изявления, че никога техни спецслужби не са се занимавали с производство или съхранение на химическото оръжие. Ураганен вятър със скорост 125 км в час нанесе сериозни щети тази нощ във врачанския квартал Кулата. Покривите на три къщи са напълно отнесени. Паднали керамиди и пречупени клони има почти във всеки дом в квартала. Вятърът е прекършил и съборил електрически стълбове. Жиците на електропреносната мрежа са съборени почти навсякъде на земята. Екипи цял ден работиха по отстраняване на щетите.
Буря, силен тътен гръм от късо съединение и след минутата къщата останала без покрив. Това е преживяла през нощта в неделя семейството на Маргарита Кръстева. Къщата има една от трите в квартал Кулата, чийто покрив е отнесен от бушувалата стихия. Грамотевици, все едно, че бомби се фръгат. И жиците, и ток фръгат. И... Страшна работа беше. Цял ден жената, заедно с 16-годишния си внук и съседи, се опитва да спасят обзавеждането от втория етаж, който буквално е останал под открито небе и под дъжда. Неуспешни бяха опитите и на други жители на квартала, които разпъваха найлони, за да опазят имуществото си. С найлон отгоре, ама оно го оттина. От сутринта го стигаме и го пафърли, не може да стане нищо. Ураганният вятър, чиито порви са достигали 162 км в час, се прекършили като сухи съчки бетонни стълбове от електропреносната мрежа. Други са съборени върху къщите. Стълбове нападали, излизах му щез. Той не беше щупен, той беше паднат. Тие го добраха да падна на терасата. Той беше щупен. И това. Цял ден екипи на електроразпределителното дружество работиха по подмяна на увредените стълбове и възстановяването на щетите. Възрастните хора бяха категорични, че подобна буря в квартала никога не е имало. Направо бучеше, тътнеше. Ние имаме съборени цигли, имаме съборени полотна. На 72 години съм такова чудо, до сега не съм виждала изобщо. Експерти от Общинската администрация във Враца посетиха пострадалите, за да опишат щетите и да се вземе решение как да бъдат подпомогнати хората. Бушувалата през нощта буря е нанесла поражения и в други населени места от Община Враца. Става дума за паднали керемиди, счупени прозорци на жилищни сгради и автомобили, както и за паднали клони или пречупени дървета. Само в столицата през последното денонощие са получени над 100 сигнала за паднали дървета. Голяма част от тях са били за закъсали автомобили, спасяване на животни, отстраняване на предмети, съдействие на граждани за отводняване на административни и частни сгради. В неделя екипите са реагирали на 28 сигнала за паднали клони на дървета. Наблюдават се и речните корита и оттоците на Южната дъга на столичния околовръстен път, както и на общинските язовири, които се изпускат контролирано. Заради бурния вятър и дъжда няколко села в Ловеч и Пазарджик останаха без ток. Очакват се валежи около, за денонощието около 10-15 литра на квадратен метър в западните райони. През нощта ще превалява главно в източните части от страната и за понеделник отново се очакват валежи в следобедните часове. От 15 септември учениците от 1 до 7 клас ще имат на разположение шкафчета, където да оставят своите учебници. Решението е на Министерството на образованието и науката и с него се цели да се намали тежестта на ученическата раница. Освен това се работи и по внедряването на електронно четими учебници, които по един по-забавен и интересен начин да предлагат предаването на децата на новите знания. Раниците са много тежки. Аз едва носа моята раница. Аз предпочитам повече електронни учебници, защото раницата ми е много тежка и ако ползваме само електронни учебници, ще бъде доста по-лека. Учебник, помагало, учебна тетрадка, несесер, сандвич и вода. Всичко това Алекс всеки ден слага в своята раница и тръгва за училище. Така чантата му тежи между 4 и 9 кг. За да може раницата на мълчуганите да бъде по-лека, от Министерството на образованието и науката са насочили своите усилия към въвеждането на електронно четими учебници. В класната стая на Алекс вече имат опит как се работи с дигитални материали и са категорични, че така уроците са по-забавни и интересни. Харесва ми в електронните учебници, че все пак използваме електроника и това е нещо ново. На мен ми харесва в електронните учебници това, че е по, така да кажем, забавно, защото днес децата на 21 век предпочитат да ползват електрониката, отколкото да ползват хартиени носители. В столичното 119-то училище учителката на Алекс не използва хартиен учебник. Тя разчита изцяло на електронният вариант и мултимедийните задачи, които й помагат да предаде новият урок по един по-забавен и интересен начин. Учениците ми знаят, че аз изобщо нямам хартиен вариант при себе си. Аз използвам единствено електронния учебник. Самите
те са мотивирани. Преди започването на часа отварят, пускат електронни учебник, използвам задачите, които са, допълвам го, разбира се, с различни електронни варианти. От Министерството на образованието и науката съобщиха, че през новата учебна година ще бъдат закупени и монтирани 200 000 шкафчета, в които децата да поставят своите учебници. Идеята е всъщност учениците да оставят материалите по изобразително изкуство, по технологии, екипа по физическо възпитание, за да не се носи всеки ден. Като още една мярка за намаляване на тежестта на ученическата раница, се предвижда учебниците да се печатат на олекотена хартия, а тези, които са над 140 страници, да бъдат разделени на две части. От Министерството на образованието и науката са категорични, че дигиталните учебници няма да заместят напълно хартиените. Техническото училище по електронни системи отбелязва 30 годишния си юбилей с най-голямото състезание по програмиране, организирано от едно училище. Надпреварата се проведе в София Тех Парк и в нея се включиха над 200 ученици. Над 200 ученици, разделени в 45 отбора, се включиха в четвъртото и най-голямо досега състезание по програмиране на Техническото училище по електронни системи. То се проведе в рамките на 3 дни, през които младите програмисти изграждаха своите проекти от нулата. Тъй като тази година Техническото училище по електронни системи отбелязва своята 30 годишнина, една от темите на проектите е именно юбилея. Както и проекти, свързани с история и бъдеще, като например това да възродят интереса към историята, използвайки новите технологии, или това да подобрят бизнеса, университетите и училищата и изобщо цялата образователна система, използвайки отново технологии. Сред достигналите до финала са Виктор и съучениците му. Те са направили чат-бот, който може да се самообучава според интересите на потребителя, в случая история. Това сме го постигнали с машинното самообучение, тази технология сме използвали. И също така чат-бота може да разпознава твоите емоции от текста, който пратиш, и така да се обучи, че дадени неща ти харесваш, а други неща не ти допадат и не искаш от тях да получаваш повече неща. А Кристиан и приятелите му са създали и самия хардуер на техния проект Светлинна лента, която може да бъде програмирана и за игра. Ние сме направили една игра, която също може да бъде използвана и за украса. В момента виждаме тази функция. Целта ни е да я сложим на стената в ТУЕС, за да може учениците, които все още не са влезли в това училище, да разберат какво ще научат вътре. И ние сме използвали някои от тези неща. Това е една платка, ние сме запоили разни работи и елементите работи помежду си. Всяка година новаторският начин на мислене на учениците впечатлява не само преподавателите, но и IT-професионалистите, които са ментори и членове на журито в състезанието. И всяко поколение млади програмисти се оказва по-изобретателно. 12-ти класове, които са на изхода да завършат своето образование при нас, се учудват на технологиите, с които боравят малките 8-9-ти клас. Как се справят, как мислят. Нуждата от IT-специалисти не само у нас, но и по света все още е голяма. Затова доцент Стефанова приветства всяка институция, която спомага за обучението и развитието на талантливите бъдещи български програмисти. ЦСКА София се наложи с 1-0 над Левски, а Лудогорец записа най-изразителната си победа през сезона 6-0 при гостуването си на Етър. В Испания Барселона направи поредна крачка към титлата. Грацията ни Катрин Тасева пък завърши неделния ден с 3 медала от Гран-при на Киев, а Монтана е новия носител на Купата на България по баскетбол при дамите. Това са акцентите в спортните новини на телевизия Европа, които започват след секунди. Веднага след това е и прогнозата за времето. Желая ви спокойна нощ!